Минутите на опорни хора продължават. Кобрат Пулев е при нас. Здравей, добре дошъл. Благодаря за поканата. И аз ти благодаря, че си тук. Виждаме ситуацията в държавата. В преносен и в буквален смисъл гори. Как си го обясняваш? И вече тук си май в ролята на дипломиран политолог. Първо ще започнем с това и след това и за бокса. Аз нямам опит в... Аз може съм дипломиран, нали, политолог, не мога да се нареча, но нали, имам така интерес, интересно ми е, чисто любознателно и затова реших да го направя, но смятам, че ситуацията е тежка. Аз не съм човека, който да определя и да казва, защото нямам този опит. Но това, което виждам чисто като българин и като човек, и като човек, който милее, обича България, човек, който му е болно, човек, дето се казва родител, баща, и ми е така болно и ми е тъжно за това, което ние като хора и като общество ще оставим на нашите деца. Защото ето, ние криво, ляво българина се оправа, нали, тежко, трудно, виждате пожари. Държавата тича гори и директно, и индиректно гори. Така че тежка е ситуацията, обаче то нямаше как да доведе до нищо различно, при условие, че държавата я няма. Тя я няма. Е, такова няма усещането и много няма държавност, хора. Няма качествени стойностни лидери, които да бъдат принципни, да си държат на думата, да си устояват, да бъдат умни, да забравят и да загърбат себе си и да мислят за народа. Защото аз винаги казвам, ето 2024 година сме 21 век, би трябвало, нали, наравно с технологиите, развитието на технологиите в световен мащаб, да се развива и човечеството чисто интелектуално, духовно, ценностно. А то май само технологиите се развиват чисто духовно и ценностно. Ние отиваме надолу. За съжаление, вървим надолу. Така като гледам, обществото е разединено. Няма желание за нищо, не виждат смисъл. Ето го тук и съдията, с който разговаряхме, като излезнат, и той дори е обезверен. Да, много хора са обезверени. Хората, с които разговаряш, ти вероятно също са обезверени. Виждаш боричкането у политическия ни елит, или да го поставя в кавички елит? С една дума мога да кажа: простотия на най-високите върхове на държавата. Егото ли им е виновно, че не могат да се разберат? Ми не само егото. Не само егото, а чисто... Интереси. Тук вече говорим за интереси, така ли? Ми не само интереси. То са различни интереси, но в крайна сметка тези хора не си дават реално да пресметнат, че всички ние сме временно и че техните лични интереси са прекалено древни пред обществените интереси. Тоест, думата отговорност я няма на абсолютно никакви нива. Най-лошото е, че на най-високите нива в държавата няма думата отговорност. Не разбират какво означава отговорност. Те не ги интересува. Абсолютно не ги интересува. И затова ли отиваме, защото няма отговорност, отиваме на поредните, евентуално пресрочени избори? Иска ми се да по някакъв начин хората да бъдат с по-голям дух, и колкото повече и колкото по-трудно става, да са малко като мене, да са още по-инатливи и да бъдат още по-непримирими. Защо не са непримирими? Защото обществото като че ли се съгласява с всичко това? Малко ли сме лъгани в годините и виждате тук последните години също, виждате за какви турбуленции става въпрос, и хората отидоха да гласуват, вече не знам колко пъти ще станат в рамките на 3 години. Нали, ще което, отидем за седми път да гласуваме, евентуално. Което допълнително ги обезверява. 35 години преход. А силният дух означава именно това. Човек непримиримо да вярва и да не се предава. Да, обаче дори човек като мене, който има непримирим и силен дух, то като погледне
така и като огледа хората, за които, нали, то наистина е труден трагедия. Избор, ли? Това ли казваш? Трагично е. Не е труден избор, а трагично е. Беше труден избора, но винаги така имаше. Но ето, виждате, нови партии, те се разрушават и не някой да дойде да ги разрушава. Естествено, има странични фактори, които допринасят и които им помагат да се разрушат, но и те самите чисто ценностно, чисто интелектуално не са подготвени за тия неща. А ти виждаш и системните партии се руят, разцепват се, делят се. Нали виждаш тези процеси? И отново на повърхността системни, какво излизат? Системни, много сериозни партии, които дълги години имат, да не кажа, най-добрите структури и най-сериозните, така, най-стабилните партии. Жалко. И когато натезгяха, казваш, няма нищо и е труден избора, ти мислил ли си в някакъв момент да влезеш в политиката? Този въпрос ти го задавам много отдавна. Всички хора ми го задават този въпрос, ама аз нямам такива... Вижте, за мен България е любов. За мен България е нещо много повече от просто държавата, в която съм роден. Страната, в която съм роден и където съм отраснал. За мен България е една много силна любов, която ни е предадена от моя баща. И аз каквото мога, с каквото мога, помагам и смятам, че допринасам не малко. Ето, не искам да си го препиша, но примерно започнахме да излизаме на мачовете и аз казвам, нали, тук трябва да има българското знаме, да се вижда, да сме горди. Аз лично съм горд българин и искам да се знае, защото много хора в Германия, когато отидох, им смениха имената, нали, направиха. Аз казах, не, това няма при мен как да стане, не ме интересува нито пари, нито нищо. Искам напротив, даже аз съм горд българин, така съм научен, такова ми е името, няма как да бъде друго яче. И започнахме да излизаме с българското знаме на ръката, нали, така. И виждате, на по-късен етап, ми те пък взеха, че на българските полицаи ги сложиха на ръката българското знаме, което пак, нали, дори идеята да са взели хората от нас, не е малко. И аз допринасам толкова много и се раздавам етап, абсолютно чисто сърдечно. Когато и хората те питат и ти задават този въпрос, мислиш ли в някакво близко обозримо бъдеще? Канен ли си в политически формации или мислиш за нещо ново? Много пъти съм канен в политически формации. Трудно ли отказваше във времето? Не, много лесно отказвах, тъй като аз пак ви казвам, за мен България е любов и аз искам да дарявам и да давам от себе си, но по един и друг начин съм преценил, че даденото движение, дадената посока не е била правилна относно това, че, нали, да, когато се обграждаш с подобен тип хора и те мислят за партийни интереси или лични интереси. Финансови интереси, не е да моето. Те допълня. Аз не съм за това там. И няма да бъда за това там. И няма как да стане. И няма как да се промени това. Как би се променила политическата ни система, когато всички мислят по този начин? И ние го виждаме. Те сами си го казват на всичкото отгоре. Как хората да милеят, как политиците да милеят за България, когато други интереси ги водят? Да, значи, задавали са ми го и друг път този въпрос, приятели, познати. Честно да ви кажа, аз си мисля, че единственият изход на България и на българите е непримиримата любов към България и към тях самите. И тогава, когато има любов, има непримиримост, естествено, трябва да има и хората да не бъдат толкова повърхностни, за да не могат да ги излъжат толкова лесно. Заради да бъдат това ли малко ги по-детайлни, малко по-проницателни, за да могат да виждат и да... Тоест, когато се събуди любовта в тях към България и към тяхното, към тях самите реално, защото събуждайки любовта към България, събуждат любовта към тях самите, към техните семейства, към техните близки, приятели, братия, сестри, майки, бащи. И когато това се събуди, тогава ще се роди и ще се появи и точният човек.
Ние да ги с нашата поведели енергия като общество може да инициираме такъв човек. А виждаш ли, а тази енергия, защото струва ми се, няма много енергия в българското общество. Вижте, давам ви пример. Направете си просто един анализ на една ситуация. Коврат Пулев излиза срещу Кличко. Да го оставим Коврат Пулев. Българският национален отбор излиза на световно, обаче губи. Те нашите са толкова зле, Нали? Ето това е духа. Няма значение, че българите са загубили. Важно е вие да ги подкрепите, защото следващия път те няма да загубят, като ги подкрепите. И следващия път те ще се постараят да не загубят. И следващия път те ще се постараят да оправдават вашето доверие. А когато веднага ги оплюваме, когато веднага каме, те нищо не става, то всичко отвратително, всичко това, то така и ще бъде. Ти това преодоля ли го, когато имаше хора, които казаха... То и сега има. И сега има, и преди имаше, и винаги е имало такива хора, кога повече, кога по-малко. Аз съм го преодолял много казваш, давно. Аз го правя за хората, излизам с българския флаг и в същото време те ме хейтят. Да, няма проблем. Аз ги разбирам. Ако не... Значи, за да разбере един човек... Това народопсихология ли е? Точно това се опитах да ви обясня, че това е народопсихология. И това е липсата на дух. Липсата на любов. Това е. Това говори. Защото човек, ако е истински привърженик на даден клуб, той не се отказва от него, защото са загубили. Те имат любов. Аз познавам такива хора. И левскари, и цесекари, и слависти. И... Те имат любов. И те не се отказват. Те са побъркани и лудо влюбени в своя отбор. Естествено, виждат загубата, виждат грешките, но те продължават да обичат своя отбор и тим. И това е истински важното за успеха на един тим, за успеха на един народ. Да има любов към себе си. Когато ние се мразиме, когато мразиме ближния си, виждаме тази ситуация, пагубно е. За която реално не виждаме, че ние самите сме виновни, но веднага да посочиме другия. Готвиш ли се сега за предстоящия двубой? Ами... В Пловдив ли ще бъде, защото някои медии вече написаха тази информация? Ами, най-вероятно ще бъде на стадиона в Пловдив, на стадион Ботев. Защото аз държа да е в България, може да го направим и някъде другаде в Европа, може да го направим в Германия. Но аз държа да е в България и би било едно невероятно, грандиозно шоу. Може би ще има и много популярни певци, които ще пеят. И ще бъде наистина едно невероятно шоу. Стадиона в Пловдив, Ботев го огледахме, беше много, много добре направен. И се надявам да се получи грандиозно шоу, което да оправдае най-важното е очакванията на хората. Да а победа, твоите естествено лични очаквания, какъв съперник е Махмучар? Труден съперник ли? Ами, труден противник. Труден съперник, играл е с Кличко. Дори Кличко затрудни и след този матч Кличко прекрати своята кариера. Но да, определено е труден противник. Противник, който така трудно се преодолява, но аз мисля, че е една добра подготовка, дисциплинирана игра и смятам, че би трябвало да го победа, защото имам много повече качество от него, да не говорим, че идвам от българската боксова школа, която е много така добра и това е основата на един спортист, на един боксер. По какъв начин се готвиш? С времето става ли по-трудно или е по-лесно, когато все повече осъзнаваш как изглежда тази игра? От психологична гледна точка. Разбира се, че за мен никога не е било проблем, защото моята психика е здрава и е много така закоравяла, бих казал. И то пак отново с течение на годините и на мачовете, на опита, който имам. Естествено, и кръв, нали? То трябва и човек да го има и да си го носи в кръвта си, но аз смятам, че не само психологически, а по-скоро чисто технически трябва да съм подготвен.
стратегически и смятам, че аз съм по-добрия боксер. Датата уточнена ли е? Датата края на октомври, началото на ноември. Няма да е септември месец? Не, няма да е септември месец, тъй като той имаше контузии. Нали, казва, че вече е възстановен, но нали, иска да бъде, да се застрахова и да има още допълнително време, за да може да се възстанови както трябва и да се подготви както трябва. Което, ако смятам нали, спорта за спортменски и за така истински спорт, то трябва да бъде, да има достатъчно време да се подготви, за да няма после и без това. Нали, аз, понеже нямах време и затова загубих. Бях още контузен и да, така нататък. Да, и на финала да. На нашия разговор, за какво мечтаеш още в сферата на спорта, защото за България те разбрахме добре. Мечтая да стана световен шампион и съм на една крачка от това. Така че аз винаги казвам, когато човек има достатъчно силна любов и непримиримост в сърцето си за дадено нещо, тя в един момент и природата му съдейства и той успява. Така че да се надяваме да успеят, тъй като аз много пъти виждам, че природата, Бог ми съдействат. И аз съм благодарен, изключително благодарен всеки Божи ден. А дали мислиш за времето след бокса? Естествено, че мисля, защото това са важни неща. Нали, не започва и свършва моя свят с бокса, но бокса ми е живота. Въпреки всичко, не мисля, че е нещо толкова сложно. Сега имам възможност и трябва да направя всичко необходимо, за да постигна максималния върх в моята кариера, който смятам, че те първа предстои. Така да завършим. Благодаря ти и успех ти желаем. Края на октомври, началото на ноември е двубоят с Махмуд Чар. До нови точно, срещи. В един от най-старите градове в Европа, Пловдив, откъдето е моя баща Венко. И се радвам да бъде изобщо като цяло България. Така че това ще ми донесе голямо удоволствие. И за хората, които те подкрепят и гледат, а те не са малко. Благодаря, знаеш, за което. Винаги чести да ни го стоиш. Аз винаги отвръщам с необходимата доза любов към всички тези хора, които ме подкрепят и които винаги в годините приемаха моите мачове, дали с Кличко, дали с Джошуа, и приемаха за лични свои така дори свои битки, вероятно. Да. Благодаря лични ти. Свои битки, лични свои така препятствия. И даже много хора са ми казвали, нали, ние много така се вълнувахме, плакахме, нали, когато загуби и така, което, нали... Е, тази подкрепа да имаш, тази любов, струва си. Не си струва, това е безценно. Благодаря ти. Това е безценно, това е най-смисленото и най-скъпото нещо. До нови срещи и благодаря. Много успех, Кубрат Пулев пред Опорни хора. Така се разделяме до следващата събота, точно в 19.30. Сега останете с програмата на телевизия България на ера.